Ето. Пак прави бели. Пак прави бели. Вижте как стои пръчката. Вижте ъгъла. На 200 метра зад лодката. На 200 метра... Бъдем честни, 231. 231 метра зад лодката. Тоест 100 метра, 130 метра зад лодката. Така се ловят големите риби на тая ръбър. Ето, показвам, че сме без сонарни. Отбора на търканите. На търканите, обора на търканите. Как прави? Я? Сега нещо е в момента. Не ще ли? Изпълваме линията още. Още линията изпълва? Да. Далече. Далече, тя пръчката стои права. Черната златка. О, вечка, браво. Както начуваш ми играе. Начуваш, че ли ти играе? Да. Ние днеска сме си зачуваши. Да. Защото те ни познават. И така. След малко включвани пак, че рибата е много далече. Ето. Продължаваме. Тръснахме за първи път от 100 метра. Няма, тия съсипа. Паротравмата е гадно нещо. Много хубава шапка имаш. За сянка е. Мисля, че е удачна. За първи път имам шапка, която ми прави сянка от всички посоки на главата. И не е идиотка. Колко метра останах? Ами 10. Еми, след малко ще трябва да се Ако не разменим. беше толкова в слънцето, щяхме да виждаме вече. Някъде. Ето го флурото влиза. Ето е и рибата. Ето. Вижда се там. Вижда се, вижда Бело, се. бело нещо. Вижда се, вижда се. Аз не знам какво не им харесват хората на тези риби. Чуваш ли? Чуваш. Не, синегрида. Синегрида. Още е, че е една купичка. Ето е. И аз сега ти снимам. Чакай да си спра. Добро си нагрида. О, браво бе! Браво бе! И тъничко фанат. Тъничко. Иво, много хубави риби ловиш бе. Не, какви синегриди. Шофър е добър за това. Не, аз имам предчувствия. Забелязваш, Листите ми го че говорят. част от куките ми липсват. Да, нямаш куки, имаш само една. Другите си на мястото, май, ама Да. не са вързани. Да, ето, тук. Ето. Тук има и друга кука. А третата, другата Да си върват комплект, втора и трета. а другата няма. Едната е пригризана.